Здравейте, днес в Honor Invest представя видео сравнение на iPhone 4 и Nokia N8. И двата телефона са с изключително качество на изработка. 3,5-инчови екрани, този на iPhone 4 е с Retina дисплей, 640 на 960 пиксела, изумителна резолюция, LCD екран, докато Nokia N8 има 3,5-инчов AMOLED екран с 360 на 640 пиксела резолюция. Доста по-малко от тази на iPhone. Като дизайн и двата телефона, както казахме, са изключителни. С семплият iPhone ще започнем. Отпред е направен изцяло от стъкло. Отзад също. Много гладка повърхност с неръждаема стомана, тази лента около телефона. Отзад имаме само 5 мегапикселата камера с LED светкавица, докато Nokia N8, въпреки че е с почти същото тегло и почти същите размери като ширина и дължина, като тези на iPhone 4 е доста по-дебел от него. Като за сравнение, но се чувства доста солидно в ръката и е удобен за задържане и за използване, като изключим Home бутона под екрана, който много трудно се достига и има опасност да изпуснете телефона, ако не внимавате. iPhone 4 е доста по-рабат от предишните си версии, но като размери на дължина и ширина, както и като тегло, е почти идентичен с Nokia N8, така че също се чувства солидно в ръката и няма опасност да бъде изтърван, въпреки че стъклената повърхност отзад е изключително гладка. Отстрани iPhone е също така доста simple по отношение на отвори бутони. Както виждаме, дори micro SIM карт слота е изравнен с повърхността тук и се нуждаете от камера, за да го издърпате, докато при Nokia N8 има поне 10 отвора и бутона, които загатват за допълнителни функционалности. Има отделен бутон за камерата, който е много лесен за използване и веднага се разбира кога е натиснат на половина и кога е изцяло, което е важно за фокусирането. Също така има HDMI Outport. Можете да показвате филмите, които се намират на телефона, на по-голям екран с Dolby Surround звук през него. И двата телефона имат батерия, която не се сменя, но SIM картата на Nokia N8 може лесно да се смени, тъй като трябва само да отворите пластмасовия капак, докато при iPhone 4 се нуждаете от някой нещо по-специално, като например кламер. Micro SD картата също лесно се сменя. Nokia N8 идва с 16 гигабайта памет, но може да добавите допълнително с до 32 гигабайта карта, нещо, което не е възможно при iPhone 4. Отзад е 12 мегапикселата камера с ксенонова светкавица и говорителят. Нека да разгледаме интерфейсите на двата телефона. Ето как изглежда двата интерфейса. При iPhone 4 имаме няколко екрана с шорткати към различни приложения, дори за основните функции на телефона. Имаме шорткат към приложения като екран за набиране, например. Докато в Symbian 3 на Nokia N8 имаме начални екрани с уиджети на тях. 6 уиджета могат да се разположат на всеки от трите начални екрана и в това отношение Nokia N8 е по-функционална от iOS 4, защото с един поглед към началния екран, когато го нагласите според вашите предпочитания, може да се разбере информация, за която иначе трябва да ходите в отделно приложение на iPhone-а. Основният недостатък на Nokia N8 е браузъра. В Safari, както виждате,
са нужни само 3 стъпки, за да въведеш адреса на някой уебсайт, кинетичното скролиране и зумването се извършват гладко и целият уебсайт се побира в екрана, докато в Nokia N8, за да влезем в някой сайт, са необходими 6 стъпки. Портретната клавиатура е остатък от старите славни времена, може би 2002 година, ако обърнем в пейзажен режим клавиатурата, става доста по-лесно, но пак си остава цялата клавиатура плюс тази кутия, където се увежда текста, закрива целия екран, вместо да се показва само като половината от екрана. На шестата стъпка вече зареждаме веб страницата. Като не поддържа Text Reflow, трябва да скролираме от единия край на страницата до другия, за да видим целия сайт. Или да зумнем out. Кинетичното скролиране също е накъсано, особено ако има флаш елементи на страницата, въпреки че теоретично този браузър поддържа флаш Lite 4.0. Общо взето браузера и портретната клавиатура на Nokia N8 са слабите и страни. Камерата на Nokia N8 е главното и предимство пред останалите смартфони, поне така твърдят от Nokia. 12 мегапиксела камера с ксенонова светкавица. Нека да разгледаме интерфейса на двете камери. Този на iPhone 4 е много упростен. Бутони за превключване към видеорежим и фоторежим. За включване и изключване на светкавицата. Натискаме на екрана, за да фокусираме и снимаме. И общо взето това е снимките, които iPhone 4 прави. С доста наситени цветове, много приятни за окото. И не трябва да се бърникате с много настройки, за да го постигнете. Докато Nokia N8 има камера с изключителни показатели, но интерфейса е малко труден за ползване, с много дребни икони. Смяна на режима от видео в фоторежим. Когато искаме да влезем в настройките, взема целият екран, но иконите са доста малки, така че ако бързате, никак не е трудно да натиснете грешната икона. Също така трябва два пъти да натиснете, за да изберете нещо. И слайдера за дигиталния зум много лесно може да се натисне по погрешка. Като цяло интерфейс на камерата на Nokia N8 е по-обънкан, но предлага повече възможности, отколкото този на iPhone 4. В заключение можем да кажем, че ако сте камерен ентусиаст или фен на Nokia, ще оцените 12 мегапикселата камера с ксенонова светкавица, както и допълнителните функционалности HDMI аутпорта, който ви позволява да гледате филми директно от телефона на по-голям екран с Dolby Surround звук, както и FM трансмитера и безплатната навигация Novi Maps. Но ако предпочитате да имате телефон, който е много лесен за използване, с страхотните възможности, които ви предлага App Store на Apple, с 250 000 приложения, над 250 000 вече вътре, тогава ще изберете iPhone 4. Това беше видео сравнение на iPhone 4 и Nokia N8 от Phonerina.